трети. Групата Талон! Благодарим ви от сърце на всички честито и че подкрепяте тази кауза. Искрено вярваме, че Иван ще оздравее. Браво, Катя! Браво, Божедаре! Браво! Браво, Катя! Браво, Божедаре! Стоил! Той може да свири и с мене, не? Свирили сме заедно. Айде да видим сега, какво ще се получи. Thank you.
защо. Браво! Let's go!
Днес